Уважаеми зрители, вечер на Северо-западната култура. Получаваме много писма. Откакто всъщност ние направихме два пъти преди да стартираме сега тази седмица. Две издания сме имали, получихме много писма. А сега от няколко дена, само откакто сме, така да се каже, стартирали, четири дена един след друг да правим вечер на Северо-западната култура и въобще вечер на Северо-запада, получаваме много писма. Борис Лотарийски, получаваш ли ти конкретно? Аз лично получавам дори в моята лична поща. И от чужбина, ето имам едно писмо. И от чужбина? Да, от Испания. Той северо-запада е на чужбина, има северо-запад. Има. Даже... Разрастваме само, че тук, тук е... Сърбия. Плазнали сме. Тим. От северо-западна Европа. Излизам тук, извън случай, границите от юго-западна да. Европа. На три морета. Петя Пеловска-Тодорова. От 8 години живея със семейството си в Испания, но ви гледаме всяка вечер. Да. Така тя ми е изпратила... Минута е много. Да, изпратила е тук интересни истории. Ето, например... Добре, там ако им казват здравейте минутковци, на нас как ще ни казват? Здравейте северозападковци. Може само втората част. Каква е? Северопадковци. Падковци. Западковци. Борис, айде, че ти имам. Дай малко повече с любов, бе. Че ти така по-позитивно, бе. Кой е това? Четеме. Ще четеш любов. Тя, видимо, от Косталево родом. Млади момчета от Косталево редовно обирали вилите около язовира. На една входна врата на къщата намерили бележка. Моля ви, не разбивайте катинара, в къщата няма нищо. Момчета се усмихнали, разбили вратата и написали на бележката. Има, нема, ние сме длъжни да проверим. Гацо, разкажи ти го на нас. А ти е за сбора ли? Да. За сбора. Имат Видин сбор и Враца сбор. Да. И видинчани едва ли във Враца на сбор, после път тия връщат визитата нашите. А ние сега за, нали за писма говорим, а не за други... Това пак са истински истории. Това са истории. Всички, ма, ние не говорим за писма, други писма получили. Има едно, което е много важно. Тук сега никой не мога да ми каже нищо. Що? Ето, вижте, от Цветана Иванова. Некой път сега не го приказвал. Не, понеже вчера водихме спорт тук за колата. Ти често любив ли си? Но, че ти! Направо, говори за областта, виж, за областта говори. Точно така. За коя област? Не за областта, за кулата и за колата явно, да. Къде ще да спорим. Да, добре, че ето. Като авторитет се намеси и решихме и проблема. Така е. А как е правилното? Значи май се оказа, че е обратното. Прочети. Оказа, че той е прав. Разбира се. Че не е кулата, ми е колата. Колата, да. Разбира се. Ето. Аз мисля, че е кула. Здравейте. Значи, дори да не е така. Тиша, прегръщаш ли ме? Да. Прегръщаш ли ме? Дори да не е така. Абсолютно. Не ме прегръщи, бе. Дори да не е така. Щото Краси е по-възрастен, ти ще съгласиш него. И по... Дебел. Аз мога да съгласам. Ама ха. Ти ще кажеш, какво каже Краси. Аз се съгласявам с господин Трифонов, който е по-възрастен от мен. Макар и с няколко дни. Господин Трифонов може да е прав. Но, сяде. Тук пише, здравейте, малко инфо, Борован не е град, а е село и Борис Солтарийски е прав за квартал колата. От кой писмо? Ето, Цветана Иванова. Ти си прав в очите на зрителите, но в нашите очи може. Ти трябва да премълчиш, нищо си си прав, щоп си помалък. Така е. Чувствам, едвам се удържам. Може ли да кажа нещо на зрителите, преди да продължим да разкажем две много... много Писма получаваш ли? Получавам писма, обаче искам да се обърна към зрителите. Говорим за писма в момента. Точно така. Ти писма получаваш. Получавам писма и за едното писма ли ще говориш? Да. Кажи. Едното е от Деси Занова, нашата шефка на екип гости. Която ми е от Монтана, между другото. Да, и между другото баща е от Долно Белотинци. Да. Много интересна история. Оказва се, че отец на Фарфори не е единствения. Който какво? Който попива и от време на време си посолява и да попържа. Оказва се, че в Долно Белотинци попа на времето бил много весел, попивал и на едно погребение излиза и Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Отзад една баба ходи след него и настъпила раз. Господи помилуй, не дей ми настъпваш раз, то ти не тако макета и продължава. Така че отец на Фарфори го има в Северозапада отдавна. Краси, разкажи за сбора. За сбора видинчаните отиват на сбор във Враца, нашите връщат визитата. И отиват на Видин на сбор три дена. Си не тръгат. И бабичката принасала. Кво има от двора? Почва кокошки, петли, агнета. Изели целият двор. Всичко изели тия 10 човек. И накрая един отива пак на хмурлия, не знам що. Отива, мие си. Очите реква на бабата. Чакай, дие си измия очите. И тя реква, ма вие имате ли очи, бе?
Имате ли очи, питам вие? Аз имам още най-същия. Разкажите. Нали щяхте да съобщавате някакъв адрес? Е, сега чакайте, че му стане интересно. Виса, господин Трифонов, ти стой, само стой и гледай. Ти си от едната страна, ние сме от другата. Ти и само се да и гледай. Значи искам да ти кажа, че всичко ще е наред. Че нещо не са тако. Дайте. Значи мен ми разказваха една история. Едно момиче от Враца я сваля един, обаче тя не го харесва, защото е простак. Много бил прост. Не бил културен. Да, некултурен, говори като селендур и тя не го харесва и го неще. И той ходи, звъни на вратата и досажда. Какво не е? И го неще, не и го неще. И го неще. Мале, да не поправиш у северо-западната част. Мами! Мали! Все едно не сме го чули това. И... Не клевъра е, клевъри! Кажа, какво ще кажа? Се обърва една женица ми каза, не ги слушай тия с клефарите, клефари се казва. Това момиче и това простия ходите извън на вратата, досажда и тя не отваря. Обаче на другия ден срещнали по улиците. И той решил да се направи на култура. Решил така да говори културно, той ще при нея казал, Руми, аз вчера като те търсих, ти защо не пъкна, ма пача? Пъкне! Уважаеми зрители! Само извиняй, последно! Пак аз вчера като търсих, ти що не пъкна, ма пача? Да пъкне, културен. Културен? Културен, да. Културен също. Един иска да обясни, че има прак там на някаква врата и казал, госпожице, леко тука само са не пре... Писал да... Да мога да го... Уважаеми зрители, край, няма особа да може да изпращате вашите истории, както и да ни питате за неща, които ви интересуват на специалния ни имейл severozapad@klyombaslavishow.com. Може да го видите изписан долу на екрана. Ето вижте, пишете ни и изпращайте ни вашите истории и ние ще ви договаряме и ще ги разказваме. Уважаеми зрители, с моите колеги Гацо и Боце решихме да се върнем по родните места, за да почерпим от непресъхващата мъдрост на Северозапада. Ако може и да ни почерпят, нали, още по-добре. Вижте кое беше първото место, на което отидохме на гостки. Аре, Спилбърг, качи се! Язе, Лоджи и Боцко сме тръгнали оборвам. Нашата рубрика е тръгнали сме на гостки. Айде, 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 Спилбърг! Фаналия! Фаналия! Панама за дедове. Здрасти, джингиби. Гацо, бацо. Как си? Горе, горе, добре. Знаете ли? Обичам твоето предаване. Аз нямам предаване. Ние имаме тримата рубрика. Гледал ли си я за Северо-Запад, тръгнали сме на гостки? Да. А? И кога си я гледал? Убаво ли е? Убаво. Не знаеш ли си кръстница? Филис? Аз съм. Аз ти не знаеш ли си кръстница? Не, аз знам. Как е? Много добре. Какъв бабочка тук? Вие искате нещо хумор балански. Да. Хумор балански, ако имам. Да, имам, аз съм ги напечатил. И с фолклорното богатство на Бурланча. Я си виж ушите, бе. Къв кръжор са фанали, та да тая глух човек да те срещне. Абе, като знам какъв заклепар беше баща му и от тоя му син няма да стане мал. Добре, а нещо да разкажеш нещо, нещо па ще пием. Що кафенце, не може да пием бира, бе? Ело отвънка, бе! Ало, бе! Снимаме хора интересни от Северо-Западна България, от Борвал, от Ребърково, от всекъде. И някакви смешни истории, ако знаете ли нещо, което имат да кажат. Ето го чекава, той знае много. Що му викат чекава? Е, не прилича ли ти на чекава? Братоше ли си? Не, неговата бълна сила не може да онова на сила. А какво работиш? Безработен си. И тук, който попитах, не се е безработен. Да и чекал да не гониш. Глутиц! Но са на кубите много ми е приятно. Играш и Радко! Майко!
Него и е Боджи, бе! Не да бъде познаване! А? Що не може познаване? Айде за злодон пирен по най-ти екъде. Ема нямаме време, иначе ще пирем. Ай, бе! На работа си! Вот това, бе! Да, глед, какво еш? Чичурика! Я духам! На колко ли са? Та според мен си да... Де, глед? Дай, иде! 50. 74. Е, изпълняваш ли съпружеските задължения? Чека вече. По колко пъти? Един път и половина. А само те питам, първата брашна нощ как беше? Молей! 12 пъти. Верно ли? Ами вие сте 12 пъти тук от този край. И аз съм гнесал Виктория, викам и я 12 пъти. Да пъти па си гнесал, па жена си 12 пъти. Ръцете горе всички, аз съм Цеко Сифоня. И от сутрин до вечер гаджета гоня. После ги качвам на баща ми на москвич, защото Цеко Сифоня е б***а ти пича. Нема ядене и пиене, нема сгодни жени, защото всички те питат. Имаш ли пари в този шибан свят? Трябва да си богат. Ако не си богат, цуни ме отзад. Баща ми е миньор. Баща ти кафе, бе? Хората от Северозапада имат висока музикална култура. Добре, не си гледай тук. Кого сте решили да поканите на гости? Или имате още видеа? Имаме още видеа. Кога е следващото видео? Кога е следващото видео? Ще бъде с едни популярни музиканти. А вие сте ходили до Борован? Да, разбира се. А това е било преди две седмици, защото гледам, че още е топло и сега не... Да, преди две седмици ходихме, но трябваше ни време да го монтираме, защото... Не разбирам, защото тия неща стават с време. Стават с време. Искате ли да поканим гостите, които сте избрали сега и после да пусне видеото, или смятате, че по-добре първо да пуснем видео? Както вие прецените, господин водещ. Аз нали те питам, бе, тебе? Аз мисля, че е по-правилно да пуснем видеото, ако имаме време. Не знам как се движим по времето. Ще да ги пуснем. Нека видим следващото видео. То е интересно. Идете така. Данто Палски. Данто Палски. Няма звучно. Упрекор благия. А в това читалище, помниш ли кои са едва ли да играят тук и да пеят? Къде ти кажа, като не мога да такова да знам. Що, не си удили от читалището? Одо. Лили Иванова не е ли идвала тук? Идвала. Аз съм ги греял на парното. Къде си? Верно ли? Да. И какво, как беше? И то било отдавна, бе, човек. И колко по-отдавна? Маличка такава, една там разкарваше се. Мале, това е било много отдавна. Ма тя от такава ли е пропела, от малинка? Не. По-дребна. Колко пада? Толкова пада? Е, горе-долу тя така. А, до тук? Дребничка беше. А Стави Трифонов, хареса ли ти как пе? Попей, не може ли? А? Не може ли? Той ка се не научи. Попей, въма не. Попей, въма не. Не да пее катора. Не си баш певец. Послава ли си го как свири на Дайре? Е, само на Дайре това свири не бе. Всеки мод. Шиба. Ти можеш ли свири? Не. Може, ако трябва. Ама взе пък награда за певец на десетилето. Справедлива ли? Ми не е справедлив. Що? Ама по-добри певци. Ете, това момче пее сега ебало. Видели! Ти за това искаш да го пуснем това ли? Не, хората ревностно са вълнуват от това. Освен певците е много по-хубаво. Освен певци, те са такова ревнуват. Те са вълнуват и в съвсем други неща. Нека ви другото видео от това кратко. Я да видим, дай другото видео. Това ви какво прави? Добре! Това ви Трифонов! Да! Мами, благ той! Уведи ли се, бе? Още не е, бе! Още не е! Имаш ли нещо в предвид? Имам! Коя? Вики! Вики! Как изглежда тази Вики? Боже! Дай губвата булка оборван! Какво представлява? Моля, опиши! Булка представлява 20 кг с буклите. Има блъска колко глътите. Моля? Блъската е колко глътите. А добре, да има ли някоя друга къде му изберем на слайд? Моля? Някоя друга жена. Имаш ли нещо друго в предвид? Брайде. Галя, Сийка, тя бараче, бадарски ран, автоунгарка, повишкото. Автоунгарка! Абе, да не е някаква гнофиля! Да! Ах, идей! Още колко, бе? Колко? Стига още, а? Слави, Леса. Е, в този водоробен човека още млад. А? Човека още млад водоробен, бе, няма смисъл. Прав си. Той е на 18 години, да го женим сега. Разбира се. Нека стане 40, примерно. Добре, и аз така мисля. Нали? Така е. Кажи му, като го видиш. Ще го кажа всичко. Хайде да поканим гости. Добре, нашите гости тази вечер. Да, са представители култура на Северозапада от музикалната и спортната в камерата, култура. Това са екстрани на Йорданка Благоева.
Благоева, с детството ти и спортната ти кариера са свързани и детството и спортната кариера са свързани с Монтана. Връщаш ли се в спомените си към тия години? Ами аз не мога да се връщам само в спомените, защото ако веднъж месечно не отида до Монтана и до родното си село Горно Церовене, губа енергията си. Така че те са много нещо за мене, много ги обичам и често съм там. И тук мога да кажа как ме разпознаваха, като бях състезателка, ако разрешите. Да. Много ни канеха по училища, по предприятия и веднъж ме поканиха в поправителния дом Бойчиновци, знаете, че има такъв. Да. Бяхме в пети клас и учителя пита, знаете ли коя е тази състезател, коя е тази жена? И едно момченце, аз. Това е внучката на Димитър Благоев. Така че имаше и такива случаи. Има ли нещо, което е, как да кажа, допринесло за това да се чувстваш по-различна от това, че си от този край? Винаги съм се чувствала по-различна. Но предвид, има ли някакви качества, които са характерни за хората, които са родени там, които са ти допринесли за това да станеш добър спортист? Ами аз казвам, че Балкана ражда хора. Няма да продължавам нататък. Не, понеже аз съм от равнината. Не, и там има близинки. Има, да, има. Да. Много ми е дал нашия край. Много ми е дал нашия край. И така. Ти на колко години ще я дам? Ами там постигнах всичките си успехи. 73-та година напуснах. След не, колко години? Преди на колко години? До колко години ще я там? На колко годишна възраст? Ами сега ще направя сметка. 47 до 73-та. 26 години след световния рекорд ми стеглиха в София. Така че искам да кажа, че ние националният отбор тогава нямаше много забавления. И вечер, като съберехме националният отбор, така да продължа духа от предишните две вечери, опитвахме се да се тормозим един друг с изрази от всеки край. Да. И понеже те се пишат от нашия край, сега ще ги питам дали могат да ми го преведат това. Давай. Едно турми оди по джедето, настъпила една мелунка и се изкривило папоня. Значи турме е малко... Турме е биче, малко биче. Не, на биволицата. На биволицата, да. Турмето си... Ходи по шосето. Така е, настъпила една мелунка. Е, мелунка не знам кое. Това е в Монтана явно нещо. Това е от бубиците. Меур. Не. На свинята меура. Как се настъпи на свинята мекура? Що кой пулица стъпи? Те растат пулиците на свинята ми курите. Защото някога не е имало топки и децата са ретали меура на свинята. Мелунка, това е на бубата свилената мехунка. Това е от... На бубата пък какво е сега? Пашкул. Пашкул. Едно време гледаха буби по да, селата буби, да. За свила. А рита ли ли са свински мехур вместо топка, че не верва? Да, така е. И аз съм ритала. И какво и на бубата? И си насъпило една мелунка и си изкривило папуня. Папун какво е? И си изкривило глезена. А глезена? Изкълчило се глезена. Глезена това е малко по-в Монтана, по... По-остър диалект. По-остър диалект. Да, врата е. Ти откъде си точно? Какво се илиш като... Варена глава. Като тиква на плед. Тиква на плед. А ти откъде си точно? От Враца. Крето гарга не казваме. Да. Защото няма мърша. А що няма мърша? Няма да казваме. И детството ти с Враца ли е свързано? Детството ми е свързано с Враца, да. И после вече... След детството ми много след това пак отново. Там имаме едно, нали имаме, там само се прави едно такова ястие, каза се покрекло. Да, и то е само от разни такива вътрешни супродукти. И една софиянка беше дошла и като искаш ли покрекло, тя вика покре какво? И е много интересно, извинявай, ти само да кажа, че съм си го намислила за първа брачна нощ. Да. И какво общо има с моето детство? Как да няма общо? И първа, не първа брачна, първа брачна нощ на сутринта. Мало семейство, знаеш, правят любов цяла нощ. Да. Или цяла седмица. Да. Идва свекървата, отваря вратата без да чука, гледа булката, прави френска любов и вика, о, булка, аз бех ти направила мекици да закусваш, ма гледам, че ти си закусвала. Ходиш ли си често ти? Ами... доста често присъствам в моя роден град, бих казала, защото толкова много места съм живяла, но родния град си е роден град. И във Враца си ходя, но най-вече моето село на баба ми, Бог да я прости. Кое е то? Краводер. Краводер? Да. Хора, дед дерат крави. Има цяла история. Знаеш, имаш история. Да. Има история. Разкажи.
Значи сега, аз винаги съм се чудила на това име Краводер и ми е било много смешно и много... Секаш ме е било срам, че баба ми и дядо ми са били от Краводер, нали, на времето. И пък историята е такава, че събрали са много хора преди да си разделят няколко коли в областта и да ядат една крава. И обаче място, където се е яли, са казали, това ще бъде Краводер. Другото, над хората, които са дали главата, са си я занесли в главаци, пък на който са взели бута, са си я занесли в бутуня. И така са оформили те три общини, не общини, ми три села. Главаци, бутуня... Ние имаме песен за три села. Типченица, типченица, убава си потемница. И после Лютидол. Искаш и да одиш бос и гол, вземи си жена от Лютидол. Искаш и дете на готово, вземи си жена от Ребарково. Всичко има. Същия ме поема за три села. Към мислите тази работа? Добре. Ама това дали е истина, не знам. Истина е, това е по действителен случай. А диалекта, аз искам да попитам дали диалекта ви е пречил в началото, като идвате в столицата. Столицата е Враца, нали? Абе, майче Монтана беше Михайло Враца. Разбирате ли ви в началото, защото мен не ме... Дали ние казваме, мен ми не е добре. Да, а най-страшното е, че откакто дойде да работиш при нас, ние всички започнахме да говорим като тебе. Значи добре работи. Вместо да кажем, мен не ми е добре, казваш, мен ми не е добре. И ние така почва да говорим с менен словоред заради тебе. Ма не, то е свето, има и в света го има, в Англия има цяла телевизия с диалект. Да. Всички предавания са на диалект. Има такива канали. На вас отрази ли ви са в началото, като дойдохте в София това, че говорите? Говорите ли на диалект също? Не мога да кажа точно, защото аз в Монтана учих толкова години, естествено, че човек възприема така нещата, но аз тук искам да използвам да разкажа нещо много интересно за родното ми село. Откакто се помна от малка, до сега е запазена традицията на Йорданов ден, но на 19 януари по стар стил, и искам да ви покана целият екип. Това е нещо, което трудно човек може да го преживее на друго място. Цялото село се събират, кмета с облечени в национална носия, всички Йорданка и Иван ги канат и с каруци, с ремаркета, обаче всичко е наредено, маси, столове и така нататък, и се вкарват в средата на реката. Всички. Кой се вкарва в средата на реката? Тези ремаркета и каруци и така нататък, защото вече не замръзва реката. Всички сядат, ядат и пият. Там са ловците, даже си правят изкара на ремаркето. Но това, което е най-интересно, има двама носачи с бутуши до тук. И пренасят от сушата на ремаркетата и обратно. И сега аз отивам и казвам, ети 20 лева на носача да го къпеш Слави в реката. И ти отиваш при Слави и викаш, Слави, тежко ти сега, хвърлям те у реката. Обаче ти викаш, кой ме поръча? Той ли? Ети 50 лева, оди него го изкъпи. И така... И така почва наддаването. Тези пари, разбира се, дават на музиката на това момче, който спечели кръста, който извади от реката кръста. Но това, което ги обичам тези хора, защото е запазена традицията. Значи гледаш го някакъв дядо, който едва ходи, прегнал магаренцето, обул му от дънки до тука на четирите крака, червено е лече, китка, работи. Казвам ви, ако дойдете, няма да повярвате това, което ще видите, колко вино си изпива, колко ракия. Нещо невероятно. В Рио-де-Жанейро, там са откраднали идеята, правят фестивала у Рио-де-Жанейро. Кана ви всички на Йорданов ден. Нали има едно такова поверие, легенда във Враца на площад Ботев, или паметника на Христо Ботев, и той застана така изпънат с една сабя. Да. Тук в ножницата. И има една такава легенда, че ако мине 20 годишен врачанин, който не е лизвал алкохол, паметника на Христо Ботев ще си извади сабята и ще каже един път: удри войно! Уважаеми зрители, новини от Северозапада. Градският сексолог у Криводол доктор Ицо Палашо даде определение за женския нагон. Женския нагон е, когато невестата ги даде най-голем зор, вика, изкарай го по-навътре, че не мога го гледам. Мани, че е много грозен и не мога гледам отвънка. Ако имаш вода у коленото, камъня у бъбриците и песък у жлъчката, единственото нещо, къде ти остава, е да идеш у общината и да си посакаш разрешение за строеж. Сеги! На вниманието на всички ергени от Северозапада. Какво ме гледаш сега мен? Не бе, гледам Боци. Не гледай Боци, мен ме гледаш. Боци Ергенин. Боци,
Кога избирате Гювендия, да внимавате на какъв звер сте се спреле. Това, че има мустак, я не прави мъжко момиче, знаете? Ако земята се потеше 30 пъти по-бърже, всеки ден щеше да е ден за заплата, а на жените щеше да им ги изтече кръвта. Врачански генетици сака да кръстосат дамски буби с светулки. Не свети, мъндръсаш. Ако свети, не мъндръсаш. Сега искам да кажа нещо актуално за мача с Уелс. Паднаме като мъда осъдрени гащи. И така. А сега една новина от Бойчиновци. С нощи по никое време Динко на Чичовеско искал да гледа матча и се опитал да настрои телевизора. Настроивал и в крайна сметка е успял да настрои телевизора против себе си. А сега да кажем за политиката. За кмет на едно село се кандидатирал некой Димитър. Хората се чудат дали е честен човек, и аз ви казвам, честен човек като он чуждо не барва и нивгиш не злоупотребява. 3 години беше директор на банята у Враца и ни един път не влезна да се укъпи. Мани! Това е стабилен човек! Сега искам сиги да ви кажа една странна история от Комарево. Взел там един цоко да решил да пробва какво ще стане, а ако даде на неговия бик Виагра. На неговия кой? Бик. Да даде на бика си Виагра. Да. Да, е ясно. Това бика. Ясно. И рекал си така, ли? Ще дойда до вечера тук моите адери да пиеме и аз ще им разкажа тази смешна история за бика с Виагра. Разбрах. Добре, ама ако ги дал на бика си Виагра, не взел на предвид, че неоколо немало ни една крава. И? Та така станало Цоко искал да унижи така ушкин на майтап да направи, а сеги това е неговата най-срамна тайна. Уважаеми зрители, представи ви Георги Милчев Годжи, Гачо Бачов и Борис Шолтарийски.